Имаме одлична соработка со регулаторот од Бугарија, која што е повеќе годишна и која што ни помага и на нас и на нив во размена на добрите искуства и практики и усогласување на регулативата и конкретно преземањето на соодветни мерки во и надвор од изборен период за функционирање на медиумите. Това, което в Македония се случва сега, са неща, които са се случвали в България преди. България сега е страна член на Европейския съюз от 2007, а до година пък ще бъде председател на Европейския съюз. Това е един много дълъг период от време, в който в нашата страна и в медийната сфера са настъпили много промени, много изменения. Някои от тях не са за добро, други обаче напротив, в посока на прогрес, в посока на развитие, в посока на възприемане на европейски стандарти. А европейски стандарти не означава нищо повече, освен спазване на правила. Правила както за журналистите, така за техните ръководители, които трябва да носят редакционна отговорност за съдържанието, което показват на публиката. Защото според европейските правила, предоставянето на медийна услуга означава точно това. Предоставяне на услуга, за която някой трябва да носи отговорност. А каква е тази отговорност? Контролират регулаторни органи като нашите. Това го има във всяка бизнес сфера. Просто в медиите става въпрос за много по-чувствителна сфера. Това, което е много важно за нас, е отговорността, която чувстваме пред медийските общности в България и в Македония. Констатираме, че всъщност нашите общества малко се познават, хората малко се познават, медиите малко сътрудничат едни с други. И затова решихме да оставим политиката на политиците, историята на историците, а да се заемем с медиите според най-добрите европейски стандарти.